Здравейте хора, добре дошли в моя канал, именно Алекс. Днеска ще отваряме Brawl Stars фигурка на нова серия. Както виждате, има тези скинове, които са нови, например на Тара, на Тара, на Мортис. Ето тук цялата колекция. И на мен кое най-много искаме да се падне, искам Лилито. Искам Лили, моля. Това не е любима героя. Така хора, нека да го отваряме. Първо вие вижте. Първо ще видим картите. Картите, първо картите така, тук фигурката на Бо. Ей, геобщо картите. На Бо, Роза и Карл. Ето ги отзад. Картичките. Нека сякам фигурката. Ето, първо вие ще видите. Каква е? Това е смотана фигурка. На Бу е. Еми колко си прилича Бу, ето го. Честно хора, много не ми харесва. Това трябва не остане. Не. Не мислех, че ще е такава фигурка от такива. Не е много гадна фигурката, е хубава, интересна е така. Мекичка фигурка. Колко да й дам? На фигурката й дам 7 от 10. Интересна е, да. Но тук го май няма в колекцията. Не, тук отпред. На картите им давам, защото са блестящи, които не могат да са забележни. Хубава е фигурката. Чак толкова много не е, ама да, хубава се. И така хора, това беше всичко от мен. Харесайте видеото, абонирайте се на канала и да ме следите в моите всички видеа. Чао, до нови срещи!